Apple, Google и Amazon прехвърлят дигиталния данък на подизпълнители. Apple ще направи това, като увеличава сумата, която удържа от разработчиците на приложения във Франция, Италия и Великобритания. В Германия удръжките се намаляват заради спада на ДДС-то. Цените на приложенията в тези държави няма да се променят, съобщават от компанията. Междувременно, от 1 ноември Google ще добави 2% такса върху фактурите на рекламодателите във Великобритания и Австрия. По-рано през август Amazon също заяви, че ще увеличи таксите за продавачите на острова, без да крие, че това става именно заради налагането на дигитален данък. Според последните настроения в редица държави на Стария континент, те трябва да могат да облагат големите тех-гиганти с солидни приходи, придобити на територията на съответната държава. Затова и все повече страни полагат усилия да въведат данъчно законодателство специално за технологичните компании. Huawei представя новата си операционна система Harmony OS. Технологичният гигант ще започне доставките на първия телефон със собствения софтуер през 2021 година. Според главния директор на потребителското подразделение на компанията, тя вече разполага с работещи смартфони с Harmony OS, но трябва да изчака настоящо споразумение с Google за друг софтуер да изтече. Работата върху новата операционна система започна през май 2019 година, когато властите в Съединените американски щати наложиха първите забрани срещу Huawei. Те включваха ограничен достъп до операционната система Android и по-специално до услугите на Google. Harmony OS е базирана на микроядро. По този начин операционната система може да бъде използвана на различни устройства, като таблети, телефони, часовници, компютри, автомобили и телевизори. Китай отчете ръст в износа. Експерти наблюдават трети пореден месец на нарастване на експорта на стоки от страната. Това обаче става на фона на продължителен спад на вноса. Износът през август нараства с 9,5%, което е най-големият ръст от март 2019 година. Така икономиката на азиатската страна бавно се възстановява след дългия период на застой в производството по целия свят заради избухналата пандемия от COVID-19. Причината за увеличилия се износ вероятно е в повечето доставки на медицински консумативи и голямото търсене на електронни продукти. Все пак някои анализатори предупреждават, че по-силният експорт отразява отчасти последствия от слабостта на страната от преди година. Вносът от своя страна е спаднал с малко над 2% и продължава негативната тенденция от юли, когато намаля с 1,4%. Това пък е признак за по-слабо вътрешно търсене, коментират анализатори. Според тях, вносът все пак до голяма степен остава стабилен по отношение на обема. В Бразилия изобретиха торби за боклук, които убиват 99% от коронавируса. Идеята е да възпрепятства разпространението на новия вирус чрез чувалите за смет. Технологията, с която са създадени торбите, позволява протеините и мазнините от генетичната структура на вируса да бъдат разбити. Тези торбички може да се използват по много начини. Например, когато се приберете от дома, сваляте якето и обувките си, слагате ги в плика и вирусът е унищожен. Когато пазарувате в супермаркета, използвате торбичките, които ви дават от магазина, а те може да имат коронавирус по тях. Поставяте всички покупки в този антивирусен плик и няма нужда да се притеснявате. Получаваме много предложения от автобусни компании, които да ги използват в превозните си средства. Сега получихме и искания да ги тестваме в самолетите. От стартъпа, създател на иновативните чували Embalixo, подчертават, че техните пликове не заместват необходимостта от редовно дезинфекциране, каквато е препоръката на Световната здравна организация. Иначе компанията е разработила и първата в света веган торба за боклук. Швейцария представиха първата в света летяща електрическа лодка. Иновативната технология спомага за увеличаване на скоростта и пробега на плавателния съд.
Лодката се движи с помощта на подводни криле, използва по-малко енергия за придвижване, намалява шума и не на последно място ефекта от морската болест. Съедно зареждане на батерията получавате пробег от 90 км. Зареждането изисква 230 В, както във всички домакинства или на пристанищата. Зарежда се за една нощ, така че можете да прекусите езерото, да отидете на ресторант и да се приберете обратно. Съоръжението беше показано на вода в езерото Люцерн. Издигната над водата кандела 7 може да достигне скорост от 55 км в час. А ефектът на въздушната възглавница се постига чрез тънки метални приспособления, на които плавателният съд се носи над водата. При иновативната лодка консумацията на енергия е намалена с 80% в сравнение с нормалния дизелов плавателен съд. Компанията, създател на иновацията, вече е доставила 16 от летящите лодки.